Добре дошъл. Тук си, за да си вземеш радостта. Намери удобно място, където можеш да седнеш или да си легнеш спокойно. Затвори очи, насочи вниманието си към дишането. Не го промени, просто го наблюдавай. И започни. Вдишай, издишай. Вдишай, издишай. Остави ума си да се отпусне в този момент. С всяко вдишване усещай как се връщаш в настоящето. С всяко издишване освобождавай напрежението, мислите, очакванията. Вниманието е тук и сега. Тук, в това пространство, започни да забелязваш онези малки неща, които носят радост. Може би усещането за въздуха върху кожата ти или звукът на музиката, която вибрира около теб. Може би усещането, че си жив тук и сега. Позволи си да се усмихнеш отвътре. Не защото трябва, а защото вътре в теб съществува тиха, чиста радост. Не търси причина, просто я покани. Почувствай как радостта не е външна, тя е твой вътрешен пулс, енергия на живот. Тя се активира, когато напълно й дадеш възможност и присъстваш среди нея. В този миг няма нужда от нищо повече. Ти си цял, ти си тук и това е достатъчно. Вдишай, издишай, вдишай, издишай. Остани в това усещане. Почувствай как тази тиха радост изпълва гърдите ти, сърцето, цялото ти тяло. Остави я да се разлее като слънчева светлина в теб. Вдишай, издишай, вдишай, издишай. Потъни в радостта. Свържи се с нея. Погали я, прегърни я, вземи я с теб. Когато си готов, започни бавно да връщаш вниманието към тялото си, към стаята, към този момент. Остани с радостта в себе си,
Тя е твоята вътрешна светлина.